Все пак, за да има национален отбор, за да има мъжки футбол, трябва да има сериозна работа с подрастващите. Какво прави Футболния съюз като организация, като методически указания по отношение на уговорените резултати, които са бич за подрастващите и за българския футбол като цяло? Изхвърлянето на един отбор достатъчно ли е? Само той ли е виновен? Последвалата промяна в наредбата, в която лиши участие на три по-възрастни футболисти от набора си да участват да взимат участие в тези мачове, ще реши ли въпроса? Или пък просто това са едни палиативни решения, които едва ли ще имат някакъв ефект. Първо да разделим, тъй като започнахте с един въпрос. Да. Останаха много въпроси. Методически няма такива указания за уговорени мачове. Методически са другите указания, които се правят за работа с подрастващите. И просто искам да ги разделя нещата, ако ми позволите. Да, разбира се. Това беха няколко въпроса, които така, се опитах да ги обобща към вас. Отговоря така на въпросите последователно, ако пропусна нещо. Да. Моля да ме подсетите. Но първо с какво се прави? Правят се доста неща от страна на Българския футболен съюз. Едно от основните неща, които е залегнало в програмата, е точно работа с подрастващите. И тази работа е главно за клубните отбори, които са отговорни за тяхното израстване, за създаване на необходимите условия и вече за методически правилно провеждане на тяхната подготовка. Защото се знае, че търсенето на таланти е един доста труден процес, процес, който може би продължава с години, за да може в край на краищата тези подрастващи футболисти вече да ги виждаме в първите отбори на нашите клубове, пък и в националния отбор. Едно от нещата, които са направени, това е, че беше изготвена една концепция за работа с подрастващите. Концепция, която беше раздадена по всички отбори, като се започне от тази група и се стигне до зоналните клубове. Също така, знаете, стратегията за развитието на детски и юнишки футбол. И се работи доста и то по места. Започнаха да се изпълняват програми за правилна работа с подрастващите. Вече по места първо проведохме един, да го нарека така, турнир между софийските отбори. Това са подготвителни групи, който турнир премина така при голям интерес и бих казал едно добро участие от всички клубове тук в София. Сега се разпростирам из цялата страна и във всички зонални съвети и областни ще бъдат сформирани такива групи с деца, които да провеждат ежегодно турнир в връзка с отбора 7 на 7, се започва работа при малките. Основно нещо е при издирването на тези таланти една програма на Grassroots от УЕФА, където със свои така начини и средства по места в цяла България вече почнахме едно проучване, за да може от 8 до 12 годишни деца в училищата, които не са ангажирани с футбол, без никакви такси, без неща, които се практикуват в клубовете, Българския футболен съюз ще набере специалисти, които ще работят, ще издирват тези млади. Кой ще плаща на тези специалисти? Ими, разбира се, че Българския футболен съюз ще плаща за свършената работа. Тъй така, като тези програми повечето треньори в клубовете търсят масово, за да дойдат децата за 40 лева. Вие пак свързвате клубовете, тук говорим за работа извън клубовете. Това са групи, които ще бъдат сформирани съвместно с училищата, Министерството на образованието,
както и местната управа по места, където е за разполагане с терените. И тези специалисти нямат нищо общо с клубовете, където се набират, знаете, деца, които деца, техните родители си плащат там определените вноски, за да могат да израстват. Знаете, че тук някои специалисти вече има такива в България, не е тайна, които започнаха дори от детските градини да сформират групи срещу заплащане. Да, има такива. Което ние с тази програма целиме първо да създадем интерес в децата към спорта, респективно футбола. А след това вече работата вече прераства в клубовете, където ще бъдат ангажирани от специалисти, които би трябвало да бъдат и да наблюдават тези деца и тяхното развитие. Един процес за израстване на млад футболист е доста дълъг, както споменах. Да не говорим с неговото израстване, промените, които настъпват и в организма, и в, ако ще, и възпитанието на детето. Така че това трябва да се ухвана отдолу. Характерно е, че до 11 годишна възраст практиката е, че децата не се делят. Там участват и момичета, и момчета, заедно. След това тук може да свържем, както се казва, развитието на женския футбол, тъй като преди години България имаше първенство и то доста солидно от представителки на нежния пол, докато последно време и там работата е доста така. Вие ходите редовно като делегат на срещи от различни регионални юношески първенства, пък и на елитните групи. Много се говори, тук са гостували специалисти, че има хора с така вече с лаптопи, които едва ли не участват техни отбори или имат влияние върху различни отбори и договарят резултати. Вие лично видяли ли сте тия и по чий сигнал беше изхвърлен отбора на Спартак Плевен от юношеската група до 19 години? Значи нещата са взаимосвързани то в клубовете. Не знам защо на първо място винаги се слага Българския футболен съюз. Участието на Българския футболен съюз като организатор, вие сте прав, е органа, който създава, нали, да протича тези първенства, да текат нормално при необходимите условия. Делегатите на срещите са за това, за да могат да подсигурят тези условия за провеждане на нормални срещи. От тук нататък, представянето на клубовете, хората, които се занимават с тях, било треньори, било извън треньорския състав, ръководители или външни хора, това ние не може да коментираме и да гадаеме. Това, което казвате, се е забелязало отбора на Спартак Плевен, юноши, беше изваден от групата за симулативна игра. По простата причина, че това не е първият резултат, който... Знаете, когато има два класни отбора, стават интересни срещи и израстване, това подпомага за израстване на футболистите. Но когато играят два отбора, които не могат да се надиграят, или поне един не може да свърши работа, те си я вършат сама. Затова говоря и за такива невероятни автоголове, за постигане на максимални резултати, ако противника не вкарва, те си вкарват и така нататък. Неща, които са видими с просто око. И... Само Спартак Плевен ли е, той вече е изхвърлено, беше от групата на заподозрените отбори? Преди започване на първенството тази година, 2011 и 2012, на елитните групи, всички представители на клубовете бяха предупредени, че тази година ще бъдат строго наблюдавани именно за такива изяви. Защото, съгласете си и вие, работата на треньорите и на футболистите е да играят футбол, да се подготвят добре, за да бъдат, както се казва, първите хора готови за първи отбор. А не футболистите, които да играят в такива симулативни срещи. Защото това се насажда, там има доста перспективни момчета. Не може да се оплачеме, че нямаме таланти. Напротив, имаме таланти, но това ще убие и таланта в тези футболисти. И затова Българския футболен съюз е на нос с тези прояви. Казвам го съвсем отговорно.
И тази година не се изчака и дълго време, за да се провери, да се види и първи отбор, който беше, нали, така доказан. Питахте кой, има си доклади от делегата, от други лица, които документираха изявите на този отбор в една среща от последните им участия. И съвсем правилно, това е лично мое мнение, този отбор беше изваден от групата, като също така знаете, че комисията по ферплей обърна внимание и на някои други отбори, за които се говори, но все още не е доказано, че са участвали в такива срещи. Така че и за бъдеще отбор, който се стреми или не играе ферплей, не се стреми да играе в футбол и да надиграва противника, дори и да загуби, няма нищо страшно. Класата си е класа, когато те надиграе противника, може да ти вкара и 3, и 4, и 5 гола. Но това да бъде всичко на терена като хората, а не по други начини. И затова ще бъде доста строго отношението към тези отбори. Първият е Спартак Плевен, да се готвят останалите. Всеки, който участва в мачове и игра симулативно, ще бъдете безкомпромисни, но дано така да бъде, тъй като не е тайна, че има и други отбори. Знаете ли, вече аз ви прекъсна, извинявайте. Да. Всеки казва не е тайна. След като не е тайна, тези хора, които го говорят, да бъдат така добри, да подготвят нещата. Знаете, че за всички действия трябва доказателство. И тогава да кажат, имате достатъчно възможности и вие като медии, нали, да присъствате на срещите, да наблюдавате, да се интересувате от това какво става, ако шете и по трибуните, и тогава да дадете един материал, за да може да се стъпи на нещо и да се каже да. И вече съответните органи, които отговарят за това, защото не е футболния съюз, който отговаря за черното тото в България. Това са хората, които участват в черното тото и които залагат там. Те са продукт черното на сивата икономика. Аз скоро имах въпрос тук на една среща. Ама знаете ли, че еди кой си мач е заложен еди къде си? Ми не знам откъде да знам, като не влизам в тези сайтове и не ги знам изобщо къде си залага. А и не ме интересува. Но като се докаже, че има такива, хората, които го говорят, да бъдат така добри, да го слушат официално, да излезат, както ние заставаме пред медиите, и говориме, така и те да застанат и да кажат, на тази среща имаше тези хора бяха слаб топи. Залагаха ги, коментираха ги, настройваха ги футболистите, подсказваха им да загубят и така нататък. Неща, които трябва да се докажат.